Закъсняло 30 почина, значи сега се почина 10 плюс 455, сега 4. Ако има продължение и път витамина. Колко 5 до 5 ке завърши? Не закъсна белите. По-малко. Сега да може сами тук. Тя па сам си па... А вероче ще го беру. Зарази. Мартина не знае. Няма толкова кучка. Абе, Мартин клинка на... А не ga да звуи. А може ли го мина поне? Поне не ga да звуи. Еба се. Опам е ръките и мелитева. Да ме е тъй информация. Не държа ми топката, ма! Не те снимам. Не снимате ли? Снимай го, снимай го! Сега сме на 4, бе? 4-2. Крати! Крати! Сега не баваме. Крати!
Yani şey daha Не бе, бојам preboj. Петовски, музиката. Да. Мисля да беше. Ne, ona Даре, даре. Он се за него била. Ти му додавам. Това е убаво фаника. Среќа што замирате се убаво гледа. А? Среќа што замирате се убаво гледа. Ајде сега ти ми се дадеш. И јас што ми. Кондурката нищо такова. Аз да че като днес, като да че нищо. Башо! Башо! Чекам, бе. Не, не, ај само подбутне. Не се прави ништо. Ајде, гол! Еј! Това не беше на това, бе, само е стъркване да направи. Добър шут.